Има Литъл. Най-вероятно има Литъл. Не. What? Не! Не! Лош, не, знаеш какво стана? Знаеш какво стана? Косама. Няма, брат, не. Кръст, просто зомбито А, ме свали защо два никой не пъти. спася вкусния? Той ме гонеше Спасяваш, мене. Аз спасявам. добре. Към куката. Аз ще го текна. Той иска да ти Абе, майка му ще еба. Да, зомбито ли? Да, ти ще му избягаш мисля. Аз ще го Да, държа да. тук. спокойно, за да може да се пусне. Ага. Да, се пъдне, Модел, брат. видяхте ли как се опита да се протегне? Шало. Паниката, Няма че да бъдеш 30 прекъл. хора без да искам зомбито ме свали. Първо си двигател. Мале. Момчета на едно пале. Той си тръгна. Миснаме 5 пъти на едно пале и си тръгна. Клуб ще бъда добър на тая игра, ако не се планира. Нищо, всички се планираме. Fuck. Сигурен. А, Майк Букет? Намерих си, че... Ако останеш още малко ще дойда. Кой? Аз ще дойда. Така. Не. Майко мила, къде имам палети, момчета? Тук имаш навсякъде палети. Шърман. Кога успя да дойдеш пак? Аз Няма, съм брат, тук чакай. съм. Изчака, брат ми. Пак ли зомбито те свали? Не, А, биго. добре. Тогава ще чакай да мисля, че сме с глад вече. Чакайте малко, то се хайкеме, Марто се направи фейк кик на Джена, брат, той отиде за Сашко, не мърдайте. Видели го какво направи, как се... Да. Оп! Пикъпна. Можеш ли? Не, нямаш. Не. Няма как да го лупна за 5 гена съм, нямам това. Просто ме оставите да умирам. Не, ще го разсеем и Не. няма да... Просто падни на палета, ако ще параш. Не. Тук в локарите са мей. Няма, той е респектна. Свали ма. Ако мога да влязна. Оп, аз съм. Пикъпна. Моля. Добре. Браво, дете, браво. Моля, иска. Кажи я. Брат, Да. моля. Някой може Как да- веднага те погна? Продължавам насам черни Да. към тайвовите. Бал съм малата. О! Вой, стига бе, Не, брато. Просто не. Няма, той ще пика. Не бе. Чакай, стой. Добре. Абе, стой бе, брат. Да, стоя. Аз исках да ходя към палета. Оп! Не, Е, Yes! Браво, е! добре. Ще вземем Данчо. Мале, трябваше да дигна Данчо. Ви се ще го дигна. Не, Добре. добре, бягай вкусен, бягай. Бягам. Ама гледайте ви да ни по... Какво направи? Десива ли? Той десива! Стига бе, Не. Ламбал. Да, аз написах го това. What the fuck? Мила!
Това беше най-смешното нещо, което е правил, брат. Радвам се, че Боди... Да, аз ти дам хейст, дам ти хейст. Добре. Ричи ми. Фо, напале. Напале сам. Ай, Yes! Комила! Беше много добър! Yes! Мале, бас ти добре с теб, човек. Напале сам. Не, той има бам. Той има най-глупавия пърк в цялата глупава тъпа му умна недоебана игра, който бас... Holy shit! Май, Комила! Май, Баси Комила, сейва! Сашо е като- не, аз се пенсионирам, давам играта на Сашо. Не бе, няма нищо Yes. гейско е. Толкова мъже Той не е се говорят за върсарски. пишки, значи не са истински мъже, нали тъй? Да. Значи има два типа мъже. Да. Тия, които са честни, че Има са се пишки опитали и да те, които харесват пишки. Да. Не, слушай. Те, които са честни, че са се опитали да си лапнат пишката и тези, които лъжат. Разсмява човек, тук не успях да фана. Трябва да отиде по-надалеч. Давай, Аса. взимаш и бягаш наобратно. А не, ендюранс ти даде! Yes! И сега намирам Давай се, хач. баланс. И да, намираш хеч. Майко. Ето го! О! Момчета, абе, Влизай, не го сега че трябва да се Майко, менвам, брат. мила. Мале! На мейн има 3 палец пълна вътре в мейн. Два от тях са траш, един е добър. И защо влезе в мазето? Той доброволно влезе в мазето. Да бе, бъба бейсмент, брато, и айде да му покажем къде е бейсмента даже. Да не вземе да забрави. А ние трябва да си тръгнем от тук обязателно. Аз правя. Еми и той сега ще... браво бе! Това е... Тега му. Той тантром нас дали мога да спаса сега? И не може да се е върнал към бейсмента, проверя. Оп, мога. А не пикъп. Спасих я сега, влизам Добре. в мазето. Чай, че с кой спаси? С финер? Да. Окей. Той е сега. Трябва да влезе в окръга. Найд. Не, това е този. Да, но... Как? Yes, дигнаха го. Yes! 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 Добре, избягахме от мазето. И бегам надалеч. Сашко беше фейкнат. Фейк. Ау. Сашко! Абе, Бе, майко най-добрият мила, фейкър брат. от България, шляп! Ти защо... Защо се мръдна? Аз пълната хилтеквам и ти се мърдаш. Виждаш ли? Лупите килер пак да носи. Брат, това е крейзи, бе, брат. Каква е тази Майко, игра, пак бе, ти брат? крейзи чейса, дете. Yes! Хилтек. Оп, аз съм. Нашто. Добре. Така ми вкусен. Вкусен, братле. Маяле, човек. Гледай са. Нищо не се е случило, братчето. Вятър е силен. Не. Не. Между другото е гръмнал един тук джен. Далеч. Този да няма плейоф руфул, че така изведнъж е бърз. Няма смисъл, той не е чейсвал аш. Той чействаше аш и мене. Отивам към шак. Аш къде е? Прави генератор. Идва вече. Добра куча.
Опа. Аймо идвам Ей, той пред още тебе е да на ме мене. хилнеш. Тръгвам към мейн. Ти платил ли си за масаж? Ще мина покрай вас, извинявам се. Той се таш. Трябва да снапаутна. Малево. Кладоинг. Найс. Бада бинг, бада бум. Това ще е Джена пак. И как пак хвана това? Ето, единствено на ръката няма кукла. Да бе, това е customization, може да има празна ръка. Е, такъв му скина бе, човек. Той е тая от ял. Умрете ми от ял. То Джена регрес на... Аш. Добре. А, що няма Тео Радиус? Не знам. Аз съм Oblivious поради някаква причина. Като направих Джена, станах Oblivious слот. Не! Някакъв пърк. С няколко. Шихит. Извиня. По мене. Излъгах. Вече е по тебе. Да. И му го опрешена на този... Дърво. Искаш ли хит? Не. Да се го пака. Да гледам Сашко какво прави. Ти къде си, Данчо? Добре. Той сам майндгеймна сам тук. Не знам. Yes, маля колко много дистанс имам. Момчета, това е 5 Gen Chase. ДГД. Yes. Той не се направи 5 Gen Chase. Верно. Май не съм правил преди. Отварям стирка. О, майко мила. Той идва с 300 към мене, човек. Не идва към тебе. Стирка на 9-9. Кое е на 9-9? Стирка. И тук Цирка. също гейт е на 9-9. Да. Към цирка ли си къде запък? тръгваш? Да. Айде. Той... И бъдете ти отворя. Отваряйте. Отваряйте веднага. Трябва ми хит.
Трябва ми хит. Идваме. Мале, yes! Yes! О, момчета! Това вижте беше 5 Gen Chase.